Чакай да те гледам сега. Защо? Ела тук сега при мен си играме. Дабаре дам те, дабаре габе. Ето виж къде е това. Пусни го това вътре, пусни го. Пусни го това вътре, ето виж. Кеки си? Дай го на татко. Дай го на татко. Дай го на татко. Баба, къде е баба? Баба? Баба, баба. Дай бот. Айде, пусни го тук дупката, пусни го в дупката. Айде. Пусни го в дупката, да губче. Пусни го вътре, бе, губче, тук, виж, кеки. Айде, пусни го. Пусни го, кеки си. Браво! Дай бот. Дай бот. Бот. Дай бот. Бот. Саше. Бот. Саше. Бот. Ще видим какво направихме на камерата. Чакай.